Серията 414 предлага ефективно ценово решение за вашия почистващ процес. Това са 414 метачна машина с изцяло пешеходно управление и 414 RS с подвижна седалка в задната част. 414 с изцяло пешеходно управление е маневрена, удобна и лесна за експлоатация. Гофрираната тръба спомага за още повече ефективност при вече многофункционалната машина. 414 с изцяло пешеходно управление притежава мощна смукателна система като останалите модели и е много подходяща за силно натоварени пешеходни зони или за почистване на малки участъци. Тя е идеална за почистващи програми, в които не е предвидено ежедневно метене или програми, където ежедневното почистване не е финансирано от бюджета. Със скорост до 8 км в час, машините модел 414 RS се придвижват бързо между отделните зони за почистване. Този модел метачна машина е най-подходящ за зони, където поток от хора често се променя и функцията за преустройване на машината с изцяло пешеходно управление само за секунди ще бъде от полза. Тази гъвкавост осигурява максимална продуктивност през целия ден. Прецизното проектиране и устройство на машината допринасят за маневреността и лесното и удобно управление. Патентованата ергономично проектирана седалка е съществена част от 414 RS. Когато улиците не са натоварени, операторите всъщност могат да метат и почистват улиците, докато се возят. По време на час пик, седалката просто се сгъва и се прибира за секунди и операциите по почистването продължават както преди. Ще видите, че 414 метачна машина изцяло с пешеходно управление и 414 RS ще увеличат вашата продуктивност. Серията 414 Green Machine доставя ценова ефективност и ефикасно почистване заедно с отлична видимост при работа, спомагащо за добрата обстановка и отношения в околността.